Исус каза, всяка пръчка, която дава плод, Той я подрязва, за да дава повече плод. Сега, това подрязване какво означава? Подрязването по принцип е, така да кажа, един болезнен процес. Процес, през който ние преминаваме с една цел, за да може да даваме повече плод. Но всички ситуации, които се случват в живота ни, понякога са доста неприятни, нали? Всички борби и всички трудности в живота ни, които, така да кажа, ни подрязват, въобще не са приятни. Това е болезнен процес, но е много нужно за нашия духовен растеж. Ако ние искаме духовно да растем, то тогава Бог ни подрязва. Бог подрязва, искам да ви кажа, защото подготвя хората за служение. Бог подготвя хората за служение, когато започне да ги подрязва. За да може вярата да бъде изпитана и ти да се намериш верен и Бог да ти гласи доверие. Когато Бог премахва нещо от живота ти, това е подготовка за повече плод. Бог премахва нещо от твоя живот, ти си казваш, защо се случва сега това нещо? Нали ходя на църква? Нали давам, нали правя, нали се моля, нали чета? Но Той те подготвя за повече плод.